Детенцето ми да спира да играе. Спирай да играе, синко! Не, мамо! Така ли ще ми говориш? Така ли? Гледай само как ще спра. Опа! Защо го направи? Защо трябва да учиш? Ман готовото уча да е. Искай да какво нещо си, какви си писал по тетрадките. Двойка, Джия. Ти не си ми казал, че госпожата ти е върнала контролното. И аз съм не ти, що не си ми казал. Четвърка! 4! А я помогна ти. 4! Защо? Къде отиваш? При майстора. Прави го този компютър, ба! Добре, донесоха ми го тираджи. Дай да му видя. Майка ми кара да си пише тъпото домашно. Ми то трябва. Абе, вали го това домашно, ма. Ето. Играй. Така. Ти си послушан. Си good boy. Един стрим после мога да направим. Я join Кайлас. Join Кайлас. Я дай да видим Кайлас какво прави. Сами играе ли? Я Кайлас. А Сами? Той още не е влизал 3 години сигурно. Я дай да изчакаме Кайлас какво ще направи. Ще влезе ли в игра? Или не? Не знам. Не влиза. Аре, меню, това да е, чигаджията. Беги от тук, да си игра на компютъра. Добре, виж, тук коли нещо там, баба. Абе, брата си. Керкар. Аре, чао. Ама ако майка ти дойде, аз... Спокойно, пак ще извикам. Добре. Ето имам. Ай ти тук какво правиш, бе? Забранила ли съм ти тук в студиото, бе? Я ме погледни. Ти очилатко ли ще стане, бе? Почка, бабушко. Мамо! Мамо!